Евгений Примаков, човекът, който спаси руската разведка, е книга плод на дълги години проучване и изучаване на една от най-ярките фигури в руския политически живот Евгений Примаков. Тук авторът Леонид Млечин представя образа на Примаков такъв, какъвто е бил той в реалния живот. Ще прочетете заглавия като Секретни мисии в Близкия изток първи опит за тайна дипломация, вербовачна дейност и стопанин на Белия дом. Евгений Максимович Примаков е съветски и руски учен, дипломат и политик. Той оглавява външното разузнаване малко преди разпадането на Съветския съюз и възпрепятства сливането му с държавна сигурност, модернизира го и връща на елитната служба предишната мощ. Той е и човек, като съществи от тайните секретни мисии на Близкия изток, всяка от които би могла да послужи за сюжет на шпионски роман. А книгата Евгений Примаков, човекът, който спаси руската разведка, ще ви разкрие множество любопитни и неизвестни факти за тази паметна личност, изиграла голяма роля в руската политическа история.